Зрелищни каскади, като в холивудски екшън, събраха многобройна публика в Велико Търново. Близо 40 любители изпробваха уменията си в акробатично каране на мотор в първото международно състезание на Балканите. Специално за случая от Съединените щати е пристигнал най-добрият български каскадьор Марин Мартинов, който е и водещ на събитието. Състезатели от общо 14 страни ще се борят за наградния фонд от $10 000, изпълнявайки сложни трикове с много риск. Трябва да караш на предна гума, да се завъртиш в 120-180 градуса, трябва да дигнеш мотор на задна гума в кръг, да правиш комбинации, трябва да се обърнеш наобратно да караш, което се казва switchback, трябва да се параш на резервоара. За да си добър в мотокаскадите са нужни много тренировки, казват състезателите. Но пък удоволствието да владееш машината и да показваш майсторство си заслужава. Адреналин е просто невероятен. Забравя всякакви други неща с него. Съборът приключва утре, когато ще бъдат връчени наградите за най-добрите постижения.